Да, чухте прекрасния глас на Франк Синатра и прекрасния глас на Ани Ангелова. Сега продължаваме с... Далеч по-прекрасен е този на Франк Синатра. Но в следващите минути на предаването ви препоръчваме да наострите уши, защото ще ви срещнем с един човек, за когото човешкият глас е силно оръжие. Освен това, има невероятен усет към това оръжие и доста добре знае как да го използва, защото е специализирал в психологическите аспекти на гласа и общуването и обучава водещи италиански мениджъри и политици. Самия той даже и актьор. А освен това, неговия глас може да чуете в реклами, в документални филми, най-вече по италианската телевизия Рай. Всъщност това е Чиро Импарато. Здравейте! Бонджорно! Повода да го поканим, разбира се, новата му книга, която се казва Гласът, силата за въздействие. Ето аз я имам вече в ръцете си. На глас ли трябва да се чете тази книга? Да, гласът трябва да се чете на висок глас, защото всички трябва да се научим да ползваме глас, който излъчва най-много емоции. Да могат гласът да възпитава включително и добро семейство и добрите връзки на семейство с обществеността. Гласът, който превежда, е Петя Кисьова. На мия вълча. Но все пак ние сме свикнали така да съдим за хората по думите им. Доколко и как гласът е от значение за това да приемем или пък да отхвърлим нещо? Основна е ролята на гласа. Обикновено това е огледалото на нашата душа, на нашата автентичност. И гласът ти издава това дали ние вярваме достатъчно в нещата, които казваме или не. Един от основните проблеми в съвременния свят, който влияе и върху писането, защото напоследък говорим за интернет, той е почти всичко е написано. Повече от книгите, интернетът дава възможност повече да се чете. Колкото повече се чете и колкото повече се пише, хората все по-малко говорят. Колкото по-малко говорят, те вече не тренират. Човек не може да си тренира думите, гласа за това как да бъде разбран. Като следствие от това нещо, от начинът на съвременното четене, на съвременната култура, която е предимно свързана с писане, започват да имат големи трудности да се изразят. Хората вече не могат да се изразяват. Не могат да изразят душевната си състояние, страстите, чувствата, които имат. И това до голяма степен определя развитието на света, защото в момента светът изцяло е посветен следствие на това, че все по-малко може да се повлияеш от личността. И този план на... И това е проблемът, който ние трябва да посрещнем с гласа, когато ние все повече и повече четем, дори чрез интернет, не само чрез книгите, ние се отдалечаваме скрайно много от влиянието, което може да има гласа върху хората. Който се нарича 4 гласови цвята. Как гласа се свързва с цветовете? Какъв е този метод? Allora, lei c'ha questo metodo che si chiama quattro colori della voce. Come questi colori si legano alla voce? Cosa rappresenta? Allora, in realtà, la voce, quando noi parliamo... В действителност, гласа, когато ми говорим, създава емоция. Моето щастие беше това, че започнах да уча психология и междувременно работех като дублирах филми. С гласът си. Преди много години започнах да се занимавам и с обучение. Започнах да обучавам хората за това как трябва да говорят. И тогава си дадах сметка, че има изключителна трудност в областта на ученето, на това да говориш. Спикинг, културата показва една липса на каквато и да била подход при изразяването на емоциите чрез говоренето. Докато един актьор, който дублира, трябва задължително да я притежава тази емоция. И аз тогава си помислих, добре, не мога ли да намеря система, която да помогне на другите да ги науча как да дават емоцията чрез гласа. И тогава установих, че ние всъщност имаме в общи линии 6 емоции, които изразяваме чрез гласа си. 6 емоции. 2 са отрицателни и 4 са положителни. Тогава ги свързах с всеки един по един цвят. Затова имаме сиви емоции, които се...
сивите са свързани с лошотията, черното с отрицателната емоция и другите цветове са свързани с положителната. Вие давате акцент явно на тях, на тези положителна енергия. Освен това... Тъй като нашият разговор, за съжаление, е към своя край, аз имам още няколко въпроса към вас. Ще ви помоля за кратки отговори. Единият от тях е, че вие сте преподавател на така известни признати менеджери в Италия, както и на политици. Какво е основното правило, което им казвате? Да бъдете самите себе си. Да бъдете, да осъзнавате каква емоция давате на другите хора с гласа си, да се научите как да се, изказвате и да можете да се водите от сърцето си при и за това, за да се учиш това, аз съм си постарал. Вие може да въздействате с гласа си, но кой глас ви въздейства на вас? Имате ли оратор, на който се възхищавате? Да вземем за опит обзайче мен, например. Защото казвате емоции, но това често играе лоша шега в случая на мен. Аз, например, съм, да речем, по-емоционален, имам нормален мъжки глас, но често правя артикулационни лапсуси, за което моля да ме извинят нашите зрители. Какво може да се направи по въпроса? Има едно упражнение, което се казва 180 секунди свобода, описано е в книгата, в които чрез една особена техника, в които изключително много се отдавате на емоцията, се научаваш, да говорите и да се забавяте разговора без да спирате. Добре, ще си го пробвам. Грация, благодаря ви за това участие. Ще прочетем и книгата, разбира се. Надяваме се, добре сме ви въздействали с нашите гласове. Като цвят, какви бях? Изключително много ми повлияхте, както ви казах преди това. В България вие имате много добри емоции. Имате... И лицата ви издават положителни усещания. И вярвам, че влиянието, което имате вие върху вашите зрители, е отлично и изключително добро. Добре, благодарим ви за този разговор. Опитваме се да покажем така нашата любов, гласът, силата да въздействаш вече на българския пазар. Да. А ние сега да се разходим до Рим. Да. Може ли да кажа нещо? Да, заповядайте. Първо исках да благодаря на издателят за книгата. И да ви кажа, че има един сайт. Италианският сайт го направихме и на български, преведен на български. Чудесно. Казва, дето всички могат да намерят. www.lavoce.net voce.net. Добре, благодарим ви. Сега отново за българо-италианско приятелство, което видяхте, че съществува тук в студиото. Става дума за това, че до вечера в Рим започва третото издание на празника Изкуство и приятелство. Всички единни в Рим, Вечния град, организатори на събитието са Асоциация за култура Артемидия и Анна Мария Петрова Гюзелева. Вижте видеото. Празник на културата, на изкуството и приятелството, както го бяхме кръстили, между България и Италия. И това е третото издание. Първото беше 2007 година, което организирахме по повод влизането на България в Европа. Мина на чудесно, мина при огромен интерес. Отново беше организирано в салоните на българското посолство в Рим. И имаше някъде около 350 души. Целта на този празник, който тази година прераства в Биенале, по предложение на фонд 13 века България, който е основният спонсор. Целта е популяризиране на големите български имена в поезия, литература, музика, класическа музика, оперна музика. Ще пеят едни от първите възпитаници на Никола Гюзелев, тъй като пък самия Гюзелев тази година има също юбилей, така че се прибавя още един юбилей. И ремейк на изложбата Гюзелеви, т.е. на Никола Чавдар и Ясен, която мина тук в София през мая. Сега ще направим ремейк по време и в рамките на това Биенале в Рим, което е именно на 21 ноември.
постепенно започвам да вмъквам, например, имена от по-съвременна поезия, от по-съвременна музика. Разбира се, изпълнителите също са смесени. Ще има пианистка българка, пианист, диригент италианец, певец българин, оперен певец българин, който е първи, един от първите ученици на Никола Гюзелев, Николай Карнолски. Той пее в Германия. След това има една млада италианка Елена Олива. Тя също е учила с Никола и една от колежките на Никола по световните сцени, една от чудесните италиански сопрана Мария Драгони. Ще има гости от Римския университет Сапиенца, заместник ректора, който ще говори. Той е преподавател по история на източноевропейските страни. Познава много добре нашите страни. А също и професор Джузепе Делагата, който е българист, един от най-големите българисти от университета в Пиза и който, благодарение който са преведени, е преведен Радичков в Италия. И вече актьорите сме аз, която ще изпълнявам български автори на италиански и един италиански колега, много прочут театрален актьор Валтер Маестози, който ще изпълнява италианските автори на италиански, разбира се. Това в Рим ще се случи. Препускахме днес много през темите и гостите, но това е заради голямото ни желание да ви покажем повече и повече неща. Утре ще продължим в същия дух. Надяваме се тази седмица да покажем премиери нови на видеоклипове на водещите имена в българската поп-музика. Очаквайте ги. Това е от днес. Приятен ден. Довиждане.